Аз съм LowGamerBG и днеска ще играя с Fiox HG и аз за Смок в един сървър. Точно името не можем да го знаем. И ще оцеляваме по-скоро. IP да може да дадем в описанието. Аз ще дам. Къде е Ender За честа? Fiox не знам. На спауна. Къде? О, аз няма какво, няма да бъда сгромни, няма какво. Аз събирам малко храна. Айде да ходим. Къде отиде бе, Фокс? Взех 2 барут от един крипър. Ето. Не. Бой! Фокс, наистина си тук. Аз съм вече 4 лево. Бати, якия скин на Ниглем на човек. Верно ли? О, да, хора, аз съм с един нов скин на Ниглем. Ниглем се казва. От 2 години не се сещал за него. Да, вярно. Доста. Той ми е първия скин. А на мен първият ми скин беше, и аз съм го забрал, вече не го използвам, защото го направиха много грозен. Глупаци, ще гръмне са. Да бе, само малко. Дай барута. Аз не го взех, то не даде нищо. Бой. Аз имам експито. Аз взех. Един морков взех аз. What the fuck? Ти взе. What? Аре, тук да направим едно меленце, какво ще кажете? Аз съм брат. То пелия сървър. Аре, мрете. Аре, бегай. Бау. О! Дабъл кил направих. Да. Бати якото. Дабъл кил. What the fuck, то скелет ти е набил Имам яко. 10 долара вече. Ела ми крипър. Къде падна, бе? Аре, няма гръмаш. Не го убивай, чакай. Ох, Казах ти да се приближавате, бе. Аз не заpribližавам. той без това ще гръмне. Какво зомби? Аре. Скелетите дадат според мен повече пари. Дате дадат около 2 такова. Опа! PvP сървър. Беги, бе. Чакайте малко. Чакайте, ям пазеца малко. Не те има удре, защото си без броня. Аре, ходим и натам, бе. Да почва нашето оцеляване през нощта. О, да. Ще окръстя на английски, ще го напиша, защото не знам, не мога ви го кажа правилно на английски. Nike. Вечер. Да, също. Nike Survival. Там има Ендерман. О, страх ли те още от Ендермен? Yes. Верно ли? Не, горе-долу. И те какво ще ти направят? Аз мога го убия, ама звука Ако му не е много гледаш гаден. в очите, ако не го гледаш в очите и ако не го удреш. О, дърво. Т.е. гора. Латафа, той идва насам, той е... Вече ми е на 150 удара. Аз ти имам убия уния чудовище там на къщата. Вие съберете дърво. Има ли тъпа? Има. Значи... Елате ми... Тук това черното лайнарното дърво ли аз убрам? Да. Опа, Само крипър. Само това има оби. Аре, ела крипърче. Ела. Аз го убих, бе. Само това има. Гръмвай. О, взех 2 към. О, Имам вече 4 бърто, убих крипър. Аз имам 2. Дало, сечи. Окей. От това лайнарското дърво. Няма друго. Има, в гората винаги има някакви бъгове на дъбово. Така че... Дайте ходим. Омга! Не ми се събира от това дърво. Тук има дъбово, бе. За тебе идва крипър, бе. Не за мен. Не, за тази смок. Той го преследва, не. Сега ще го убия скелета. Ейде! Аз те видях, бе. Сега ще го кнобах, много мъртъв. Окей, дайте ходим на... Да, бе, я да бегаме. Ето го Само ще събера това последно дърво. Като махам т.е. като си чу дървото ми пише, че започвам да правя рез. Баси така. Оу! Аз... Ту крипър! Ту! Чакай, аз знам как се убиват, не бе! Ще гръмнат! Те ще се убият сами, бе! Кой? Няма! Се убиват. Стига, бе, човек! Кой? Абе! Какъв този скелет, бе? Мангал. Ако някой доближи крипър, когато аз ги убивам по моя начин, ще го килна. Айде, идвайте тук, на дърветата. И... Добре, че тук нямаше пропусти, иначе ще... Мали има 2 ендърмана в установката един пак. Къде, бе? Ай, чезвай. Чакайте ме, принц. Леса. Бой. О, бе! Оцели мене, бе!
Храни се, ако ще... О, мъга! Така... Тъпа се. Мале, как толкова бързо умря без да исках те килнах? Еми, така. Да колко кръв беше? Мина 2 сърца. 3-4. Яни, Зомби. Ай, връщай ми айтемите, бе. Дия зомбите ще се качат тук. Яни, може ли да ми хилпнеш? Ами не. Аз тук какво да правя с без зомбите, които ме преследват? Еми, убивай ги. Ето ти подарявам Аз ти. ще спра да, брат, как да ги убия? Еми, Къде така, си? как се убиват. Виждам го. Аре, хилпните! Ето идвам. О, ги уби това. Къде зомби, бе? Айде да бъдем да правим някакво. Натам виждам горичка хубава. Я да ви отиваме към някаква голяма къща. Ние сме пред нея също. Там, Тук крипърс. чакай. По моя начин! Не ги килвай! Ще гръмне! О, гръмна. Не, чакай. Давай, те ще са... Бой. Окей, аз имам 2 гънпаудър. Аз имам 8. И за какво ги събирате? Защото му се... И може да се правят плошники с тях, правят ги такива разпръскващи се. И аз представи на PvP-то, например, някой му хвърлим поиза. На мен някой ми пише, ама... Беги, аз ще... О, едно прасенце. О, един пак влезе при мен. И сега тук при мен има едно прасенце, между другото. Огише, ма защаваш да бе кой ми пише? Който пише чек, О, сериозно. пози се. Защавайте ме там. Този геймплей ще го махна. Абе, че кажи му, че снимаме. Ту, скелетон, ту, спидърс. Беги! Не, Абе, няма скелет, би. бе. Отафа. О, бе, аз съм седи. Кили скелет, давай. Сори. Кой левел си? Първи. Я ми дай храната, бе, аз имах и храна. О, вярно. Има. Ето ти малко хляб. Вижте тук, ту зомби. Който ми пише, ще се направя от същото, брат. Бачек, за какво само се завърш от мен? О, направи го, накара крипъра да гръмне зомбитата. Още един крипър. И някакъв чест там, може би е незащитен, не привейтнат. Ела, Аре, бе. как ме бъгна. О, ти си на 8 хелт. Да, 2 сърца. О, крипър! Супат ще го бия! Не, ой, чакай, не. Трябваше да го оставим. Ой, уби го. Трябваше да го оставим да гръмне, Иван. Да гръмне аз за смак. Да, нали имам лопата ще. Аре хора, вижте тук на Херобрин е минавал. Значи отиваме към камениста част, т.е. виждам. Да, бе, ясно. Ох, замъква падна. Я ще измъкваме после. О, тук е. О, бати, колко крипъра ще има? Чакай, стой, аз ще ги убия. Маня точно. What the fuck, аз. Аз съм. 12 гъмпа. Така ще не 14 си. момента. Ту скелет. Един скелет. Два са. Ох, аз съм със стоя тук. Ще ме разкърта безо. Кил А на. не, по мен е тъп скелет! Отзад на цеп, Йоги! Паяк е това, бе, умен. Мисля, че скелет на цеп ще малко по-бавно. Аз съм пълен с храна. Аре, виждам дъбова гора на там. Всички я виждаме, де. Чай, че помислих, че... Остави зомбито е, само си хабиш ударите на меча, бе. Окей. То е бавно. Там има едно прасенце. Някой... О, някой го е бил. Някой му е взел хел. Тук има някой. Според мен някой. Ние сме трима, ще го цепнем. Ако е с дъма брони, умираме всички. Зависи. Да, тук има резиденция на там. Дъбовата гора. Къде бе? Време. О, мъга и тук има рес. Дали се казва рес. Аре, Ване, да уби го. Абе, аре, бе! Вещица! Where? О, е. Аз ще... Сега се пробва да ми... Фук, хвърли ми поизон ката. Пази се. Аре, бе. Какво ти Едно даде? редстоун. Редстоун. Тук аз трябва да ям иначе. О, мъга, даде ми $8, само дето изех 57 дамейдж. На мен 8,33. Майко! Няма да умреш. Колко ще остане на половин сърце. О, да. Яш нещо, Яни. Ох, Няма, то ще му убие. 8. Няма, той ще не може да уби. давай на мой. Ако си... Ето. Ама така.
Ох, Ох, наполовин сърце. Моля, са трябва пасите. дай да бягаме направо към една горичка. Докато са хелна. Има резиденция педали. Тия педали. Идвайте тука. Така хора, това оцеляване вече става интересно. Не е тъпо. Крипър, майко! Скелет! Мале! Ох, убих го точно. Накрая взех. Има един скелет, бе! На 3 сърца съм, бе! Ти моя нигле ми ще биеш. Ау. Моя ли? На много малко съм. Чакай. Се наям. Има 2 зомбите идват към Аз нас. ще ги чипе. Ох, хора, и най-после става ден и ще мога да целяваме на светло. Беги! Беги! Какво бегам, бе? На пълен хел съм. Аз Така не. да беше казал. Идвай тука. Ох. Ако още едно чудовище ми излезе, такъв хет ще му напия. Идвайте тука, бе. Така, на къде да ходим? Тук има ли баг? Да, има. Това е хубаво. Ох, О, той идва. куче! Къде сте? Къде сте? Кокали за куче! Аз имам кокали. Не, нямам, бъде. Къде сте? Имам кокали, 6 кокали. То питомено. Да, тъпо. Опа, някакъв... Оф, чай, ви. Тук има Къде сте, бе, хора? Портни са при аз за смока, аз трябва да убия едно зомби с... Не при мене. Аз много по-бавно ще да. О, сега. О, супер! Наградник! Това за мен нямам нищо. Значи го. Оф, тъпа, бе. Аре, тъпвай са при мен, бе. Минер BG юзър. Омага ми, да, аз... Да. Айде направим лодки, аз имам дървото си, направим лодката ти много. Добре, за някаква не виждат тия паяци. Те верно ка не виждат. Оги, Не за може би, защото луната не беше залязала. Лопикс. Лопикс. Ти си дал лов пикс, бе. Да. Hello, геймър. Какво е? Дай да си направим лодки да пътуваме на някъде. Къде ще Къде ходим? ще ходим? На остров, където има по-малко. Яни, Фиокс, тук верно, има нещо. Някакво- Натам да ходим, натам ще ходим, натам. Тук виждам, че е чисто поленцето. Аз много бързо го нямам, ви казвам. Сил! Той е изгрифано 100%. Изгрифано е. Изгрифано ли? Не знам, май не. Не, не, има къща до него, така че... Какво си намерил? Село, ама той има само една къща. Дето няма нищо. То може някой нарочно да е построил, да си мисли, че е село. Какво? Те лесно се правят тези къщи. Пирамида, не. Това е похлеб. Аз за смог, за тебе съм. Фиокс, къде отиде, бе? Тук е хора. Ето тук съм. Се върна съм. Да знаеш, че не те виждам. Нагоре има дървцета. Ари бе, къде си? Ето. Айде да берем дърво, да си изберем къщи верно. и да... Аре, аз имам до 17. Айде да берем и да свършваме клипа. Не, първо трябва да си намерим къща. Не, няма си намерим, ще построим малко къщи след това. Защото стана сигурно 20 минути. Да, бе, 20 минути. Не, Добре. Поне 15. Да, поне. Сега си представете да видим, че е 30. Невъзможно. Ябълка! Може си правим легове сега. Там има също долу. Леговете се енчат. Ай ти го убери аз. Тук има някаква къща, ма тя 100% е със стрес. Всъщност 1000%. Да, хомето 1, 2, 3. Сървъра се казва... Аз виждам само аз за смок. Аз виждам и двама ви. Оги там горе си така. Опа, извиняй. Да логема горе се... глас. Да, ето. И аз мога. Айде ходим. Обаче тази къща, ако не е с рейс през се искам. Гриб ще бъде. Рейд се казва.
Или може да си я реснем, ако не беше сред. О, мъка, вярно, нямаше да грифваме, щяхме си аресни. Тук няма арест. Не има. Да, няма. Няма ли рез? Да. Само, че всичко е... Абе, беги, бе! Аре да си ходим. Тук Чакай, да не би грифа да е забранено. то. Забранен гриф. Мога гриф на честа отдолу. Как? Нямаме хубаво парче. Айде да се махаме. Толкова, кой е О, при... пък да мога го грифнем! Тук няма наказание, като щупим под тела. Тук има някакъв брой 0-1, в смисъл. Да му грифнем при нещо. Лагна ли? Хупър. Дайте да си ходим, взехме храна. Дайте да не се махнем. Няма никой да ни се скара за гриф. Тоест за нещо да ни накаже. Аре вече да правим лодки и да вариме някакво. О, водица! Някакъв! Дайте го отрепе. Това фъка. Да, бе. Тук, сори. Да. Ай, не му би, бе! Аре, ходим. О, взех въйцата. Кой ме удари? Знам, че някой ме удари. Аз. Не знам. А защо? Не, Добре, връщам ти го, няма да и го удрям повече. То би... Аз взех въйцата. О, мага имам 63 пари. Вие по колко имате? берете дърво. Оги, а напиши бал и виж колко пари имаш. 47 и 32. 47, аз имам 60 няма. Аз И така, хора, аз мисля да приключвам клипчето. Аз ще спим. Дай първо да съберем горе-долу дърво. Еми, Аз имам 26. Аз 15. 16. си имам 40. Мика. Искате ли си направим къщата и там до рекичката? Съжалявам. Да, ще е хубаво. Обаче тия... Не, нищо. Искам пясък да намеря. Пясък има до рекичката. 100%. Аре, добре, къде е тази рекичка? Там. Не ви виждам. Виждаш ли ма мене? Ето, видях вяре. Да, и тук. Идеално място просто. Има и мина. Само тук малко ще я закрием тази мина и ще си направим това. Охо, колко пясък. Да, айде да закрием мината. Берете малко дърт, да закрием там малко мината. Аз мисля в следващия епизод да показваме как ще правим къщата. Окей, само да направим мястото за къщата. Аз тук пясък ще обера. Аз сталя да направим. Къде? Ние ще правим заедно. Да, ама аз имам една идея, сега видях. А ние кога ще го... Кога ще следващия клип? Който има дърт да ми дава. Аз имам. А то кога ще е следващия клип? Утре. Аз му кача днеска 4 клипа. Не. Да, ти си ги обработваш. Това има много хубаво оцеляване. Hello Gamer, къде е минат? Не мина, вижте там, че мога да си направим. Крий го тук с дърта, крий го! Аз да смо! Тук ли? Има 2 айрон тук. Аре, това да не го закриме, това е яко, тук може да си направим миничко. Никой да не натиска F3. Why? Защото за да ни видят координатите на къщата. Ама аз мога, защото аз не стимам. Да, ти можеш. Така. Тук само още малко да го закрием. Тук ще я направя. Трябва ми стоун. Стоун... Каблстоун? Не, май нямаме. Тук е пълно, бе. В крайна смисъл да свършвам клипа. Чакай. Оги да помахаш пясъка, брат. Че ни трябва, че тук да стане малко. Аз имам 43 пясък, аз го обрах отгоре много. Я дай дърта, който имаш. Аз нямам дърт, имам 6 дърт. Дайте ми и всичкия ви дърт. Няма да закриваме ръката, това по точно. Не, ръката няма да закриеме, само тук. Да закрия и тук така. Дете, аз го направих.
Окей, дайте си дърта. Цък, Чакай да намерим. цък, Ето така. цък, цък. К. Ай, ти го Ням. закрий. Ба, много готино местенце. Нали, казвай. Тук така. Ще разкопаме. Тук може да си направим нещо като... Не. Нещо. Оги, ако искаш, виж, тук може да си Значи, направим стига си ми казвал името. Добре. Ариса. Има лична информация, бе, момче. Да те намерят и човек. Мога го намерят, знаеш ли? Не знам. Знаеш ли какви хора има? Не знам, аз съм тъп и не знам. Разбира се, че знам. То пясък ще го махаме ли тук? Така сложа тук. И така. Така. И... Чакай. Тук служи се. Тук, да. Тук ще направя тук някъде. Ама следващото епизодче, така че оставам най-интересното правенето на къща за следващия епизод. За да ви е яд. Сега ще лепна един крафтинг тук. Сега, нали, знаете, че това също трябва някъде да го закрием с дърт. Ма това няма да ни е къщата, човек. Не, аз тук сложвам крафтинг просто. Ей така. За кеф. Аз тук ще изкопаем малко дърт. Така, това ще го закрием. The Lol Gamer. Ние всъщност може да си направим една къща в планината, бе. Въобще една къща видяхме. Не би. Една нещо. То това не е планина, мен. Ами, що? Аз съм гладен и не съм ял. Дайте да в следващото видео да копаме. В смисъл. Добре, ма дай да сложим една табелка тук на това. Да си го привейтем то с чест. Ама за какво го привейтваме? Ние и така или иначе си направим къща. Ами, някой ще го изгриха. Да, аз слагам вътре материалите. Ще го приветна наистина. Аз ще го приветна. Някои имат хубаво пари. Няма да как да стане. Омага. Не, трябва да сложа отпред табелката. Чакай. Така да не се вижда кабелка. Лако да се наредиме, да свършим какво. Няма да се нареждаме. Ей, Иванчо, я напиши нещо в чата. Извинявай, че ти казах името. Напиши нещо. Не става. Ами да. Напиши нещо в чата, бе. Да, пишеме Кунак, Цент, 6, Месей. Абе, човек, пиши А главно с английското З и смок малки. А, З. Главни и английско С. Ами не Да, бе, става. ясно. Ясно. Ма твоя ник няма се събере. Знам. Да, да То напишем. стига да напишеш XX The Love Gamer. Чак ще видя. В гаджо ще се валя. Това е готино. И окей, хора, так му знак да Ви стигнах. знак да спираме клипа. И благодаря, че ни гледахте. Аз бях Чакай. Gamer. Вие бяхте моите зрители. И чао!